неща, нали, още тук в отбивката. Сега ще видите за какво става въпрос. Зелен светофар имаме, ограничена скоростта, 30-20 стеснения в пътя, разминаването невъзможно, т.е. изчакване, фургон, ASO 911 го охранява. Виждате какви огради и колко е тесен пътя, който се минава. Сега ще видим дали ни чака долу някой, не, за късмет. То всъщност сутрин движението е повече от Кладница надолу към Радарци. Виждате и тук сигнализацията някъде. Аз от фара го подминахме. Това е ремонтиращата се част. Виждате знаци. Подготовка достатъчно от рано. Това човек дали знае за какво става. Просто ще се натъкне на изненада. Това беше.